Господин президента днес каза, че сте назначили хора в енергетиката, но няма резултати, а хората чакат цените на сметките им да паднат. Вашият коментар звучи като поредна критика от негова страна, сякаш. Ами ние всички чакаме много бързо да се случат нещата, които искаме, това цените да паднат, да имаме мораториума да отпадне. Това, което много се радваме, че в КЕВР новите членове са хора, които са големи професионалисти, абсолютно независими хора, и сега чакаме в следващите две седмици да кажат своя разчет как изглеждат нещата. За мен нещата се движат в правилната посока. Факт е, че февруарските фактури включиха допълнителните помощи, които бяха акумулирани от декември и януари. Се надявам, че всички малки бизнеси в момента видяха разлика от януарската си фактура. Допълнително сега ще се случи това и в март. Ще има допълнителни помощи. Работи се. Работи се целенасочено, но разбира се, всеки един от нас иска да се случи по-бързо. Аз това, което виждаме, че Министерство на енергетиката дават всичко от себе си и новите назначения, включително което парламента така одобри в КЕВР, аз вярвам, че ще имаме много по-добри резултати, отколкото до сега. Главният прокурор, с който не е тайна, нали, има напрежение, обвинява, че има намаляване с 20 милиона в бюджета за правосъдната система. Вярно ли е? И както ще го коментирате? Ами това, което се случи, е, че в бюджета имаме в момента, беше разчетен много точно до какъв лимит може да имаме дефицит. Дефицитът е точно на 4,1. И това, което се обсъди, е, че всъщност 20 милиона ще се вкарат в наука при младите учени в БАН, със специфични задачи от нови публикации, нови научни разработки. За мен науката и иновацията е бъдещето на България. И така че 20 милиона се вкараха там. Бюджета на прокуратурата е доста голям и в момента. Ние всички българи плащаме доста голяма цена, особено за нивото на правосъдие, което имаме според мен. Даже плащаме прекалено голяма цена и мисля, че тази промяна от прокуратурата към младите учени е посоката, в която би трябвало да има по-добър резултат за българската икономика и за България като цяло. Каква информация имате по-конкретно за готвени провокации на протеста следващата седмица на Възраждане? Кой готви тези провокации? Платени? Колко хора ще участват? Каква по-конкретна информация разполагате? Информацията, която дойде при нас, е, че има едни хора, които са там за истинския протест. Искат да се махне зеления сертификат. Трябва ясно да кажем, че и цялото правителство иска да се махне зеления сертификат. Изчакваме само риска да падне от здравната система, за да може да го премахнем. Но те са нетърпеливи, разбирам, и ще дойдат на протест. Това е една сравнително малка група от хора. Сега има една цяла група от хора, по наша информация, която идва и ще бъде включена към този протест, само за да показва несъгласие с българското правителство на ясни теми. Но една от нещата, които се ни информираха, че има част от криминалния контингент от различните райони на България, ще бъдат включени, за да се опитат да направят провокации. Така че за хората, които са там за зеления сертификат, разбирам, протестирайте. Въпрос на време преди да отпадне и без това. Нали, протестът е важен начин на протест, но внимавайте с другите, които не са от вашата група, които са изпратени там, само за да правят хулигански така прояви. Има ли да се вземат мерки предварително срещу тези провокатори? Имате ли готовност? Ами, Министерството на вътрешните работи в момента така разглежда всеки един от тези сигнали. Разбира се, превантивно много трудно, защото формата на протест е част от демокрацията, но ще бъдат нотифицирани, да, особено такива хора с криминални досиета, да бъдат информирани, че все пак полицията има предвид тяхното участие, особено когато до този момент не са показвали никакви специфични желания за зеления сертификат или за каквото и да било друго. Просто протестът е важна форма на комуникация на обществото, но не трябва да се използва от подмълвни и подмолни движения на така хора, свързани с криминалния свят. Тоест, знае се кои са тези от криминалния контингент? Министър Рашков каза, че има доста явни сигнали.
Може ли да ви върна към темите, ако нямате въпроси по национални теми, към темите на съвета? Да. Приключи среща за Русия. Бяхте ли запознати с евентуалните санкции, които Европа ще наложи в случай на така ескалация от руска страна, и ние къде седим? И какво санкции по-конкретно се казва днес? Първо искам да кажа, че днес беше моето първо представяне с другите членове на съвета и бях приветстван много оптимистично. Всички са много щастливи, че такава промяна има в България. Фокуса ни върху антикорупционната стратегия се е чула добре. Аз имах даже и разговор сравнително голям с президента Макрон. Бяхме само двамата, даже леко закъсняхме за съвета, но обсъдихме много важни теми, включително и така нашите ясни планове за изчистване на корупцията, за управяне на съдебната система. Поговорихме и за възможно сътрудничество в посока инфраструктура. Така че всички тези неща се обсъдиха. На самия съвет разговорът беше повече информативен, какво се случва в момента. Имахме така отделни доклади от президента Макрон и Олаф Шолц, който разказа срещите с господин Путин. Така, Европа като цяло две съобщения иска да каже много ясно. Едното е, че всички сме заедно и не може да има разделение по общата ни позиция във връзка с Украйна. И другата позиция е, че продължаваме да използваме всички дипломатически възможности за деескалация на напрежението. Така че между цялостна подкрепа, единство и дипломация като приоритет, това бяха двете главни съобщения от тази среща. И то били са санкциите на Европа? Ами, мисли се, разбира се, за възможни санкции, но днешната дискусия специално беше казано, че няма да говорим за санкции, защото трябваше да се ограничим и в сравнително късия период от време, защото знаете, че другата тема също е важна за съвета. И от тази гледна точка по-голямата дискусия беше стратегическата посока на Европа и нейното единство в тази кауза. А по време на разговора ви с президента Макрон, доколкото разбрахме, станало дума за темата Северна Македония. Как се отнесе господин Макрон към последните стъпки на България и Скопие? Да, приветства, между другото наистина приветства този конструктивен диалог. Това, че вече имаме, нали, първата самолетна връзка, това, че направихме толкова общи проекти и съвместни групи, които се работят, той каза, това е правилната посока и ме поздрави за бързия и конструктивен диалог с Република Северна Македония. От друга страна каза, че той е готов да направи всичко, което зависи от него, да ме подкрепи и да ни подкрепи в процеса на европейско равнище. Така че просто имахме един истински, така приятелски бих казал, и подкрепящ разговор. А с фон дер Лайен разговаряхте ли и защо поискахте всъщност едномесечна отсрочка на оценката на плана на България? Да, с фон дер Лайен успяхме за много така кратко време да обсъдим. Въпросът е тук стратегически, особено в сектора енергетика, имаме промяна и с нея се оговорихме, че нашите екипи ще се съберат отново да обсъдят точно този сегмент, но тя разбира много добре и това го отрази ясно, че в момента не може да се увеличи допълнителната зависимост на газ в българската енергийна система, така че отпадането на парогазовата централа в този случай, когато се говори за как Европа трябва да намали газовата си зависимост, е абсолютно ясно като позиция. Сега трябва да видим какъв е алтернативният вариант и дали този алтернативен вариант, който сме предложили, е най-добрия, но аз вярвам, че те ще го разберат, защото наистина е много смислен като стратегия. Допускате ли още отсрочки? Ами, не вярвам. Мисля, че ще ни бъде абсолютно достатъчно за времето, което имаме в този месец. Тук въпросът е вече на изчистване на детайлите.